какво би се случило, ако поставите рамо до рамо в работата двама менеджери, които имат еднакви способности и мотивация, но се различават единствено по готовността си да получават обратна връзка от другите. Представете си тази ситуация, еднакво надъхани, способни, мотивирани, но с различна готовност. При единия има готовност, при другия не. И тук още от самото начало трябва да ви предупредя, че скоростта, с която егото ви ще се включи, когато някой ви дава особено непоискана обратна връзка, е толкова голяма, че дори няма да забележите. И това е съвсем нормално, защото тоест, егото не е нещо лошо, тогава когато сте осъзнати за него, защото именно това его ви помага да имате визия, да налагате волята си за това да случвате нещо. И не волята против хората, а волята да преодолявате трудностите. Това имам предвид. Така че е уникална комбинация за това хем човек да има егото, визията, желанието да постигне нещо. В същото време обаче и да може да си паркира това его, да има смиреността, да е отворен за обратна връзка. И готовността за получаване на обратна връзка, скъпи слушатели, не означава менеджерите автоматично да се съгласяват с нея. Готовността означава тези менеджери да са отворени към идеята, че е възможно да подобрят нещо в работата си. Тоест, да приемат, че е възможно да бъркат, възможно е с добро намерение да имат лошо въздействие. Това е едно от другите трудни неща. Нали, да си дадем сметка, че с добро намерение може да имаме лошо въздействие. Вече стотица, ако не хиляди пъти съм говорил за това нещо. Защото ефекта на тази меческа услуга, т.е. с добро намерение давате повече свобода, обаче негативното въздействие върху човека отсреща е, че той се чувства хвърлен в тълбокото. После доброто намерение пък да помогнете, е да подкрепяте повече, се превръща в лошо въздействие, че другия човек се чувства, че не му се доверявате и така нататък. Безброй пример съм дал. Но нека се върнем към този пример. Имате човек, който е готов да приема обратна връзка и другия, който не е. Нека човекът А да бъде отвореният към обратната връзка, другият, да го наречем, човекът Б. И сега представете си, след една година, тези хора работят заедно, рамо до рамо, управляват своите екипи, докъде ще стигнат, как ще протича ежедневието им и от какви хора ще бъдат заобиколени, как ще протича комуникацията им на тези двама души. Аз ще ви илюстрирам с няколко штрихи какво най-вероятно ще се случи при човекът А и при човекът Б. При менеджера А готовността за получаване на обратна връзка ще доведе до готовност на хората да я дават. Когато хората са готови, открити да получават, са готови да дават обратна връзка, естествено това драматично ще повиши комуникацията. Доверието, прозрачността. Когато се подобри комуникацията, това означава, че ще се увеличи скоростта, с която хората работят заедно и свършват задачите. Когато се увеличи скоростта, това ще доведе до повишаване на резултатите. За единица време повече резултати. Когато се увеличат резултатите, съвсем естествено е хората по-скоро, като видят плодовете на труда си, да им се повиши мотивацията. Като се повиши мотивацията, пак и се завихра един хубав цикъл. Нека да видим какво се случва при менеджерът Б. При него затвореността за получаването на обратна връзка ще доведе до затваряне на хората да я дават. И това естествено ще доведе, че ще се получат тези неща, за които преди малко говорих, само че с обратен знак. А именно, това, че хората се затварят да дават обратна връзка, ще влуши комуникацията, ще намали скоростта на работата, ще доведе до забавяне на резултатите и в крайна сметка ще намали мотивацията на хората да си вършат работата. Истината, скъпи слушатели, е, че няма хора в тези два абсолюта. Има менеджери, които в определени моменти се държат като човека А,
И малко по-късно, в друга ситуация и в друго обкръжение се държат като човека Б. Тоест, има случай, когато нали, се чувстват незастрашени в слои води, са отворени да получават, свързани са с голямото си аз и са отворени да получават обратна връзка. Но същите тези хора, тогава когато са свързани с малкото си аз, чувстват се неуверени, че са под окото на някаква някакво оценяване, притесняват се за представянето си, тогава може и да имат склонност да не чуват, да не са отворени да получават обратна връзка. И последното изречение за този епизод е, че и то е последно, като изводите ще остава на вас и размислите, т.е. няма да завърша с въпрос този път. И последното изречение е, че истината е, че менеджерът А и менеджерът Б са във всеки менеджер.